Здравейте! Днес ще ви покажа откъде да си стеглите Майнкрафт. Има един така не български сайт и не някой друга държава, турски. Един приятел ми го показа. Влизате в Google. Малко ми лаги таблета. А преди лагеше повече. Сега пишете cpd точка и коя Майнкрафт искате. Аз искам Майнкрафт 0.15. Ето тази. Натискаме да търсим. Къде е първото? Така. Аз съм Виктор, да ви кажа, BG Gaming. Просто снимам вече, имам и друг канал вече от таблетчето си. И ако сте на таблет, цъкате ей това, ей тук, отстрани. Хемен Индир. Така. Нещо си там. Така, сега се тегли. И ще се изтегли след малко. Тя е хубава Майнкрафта. Очаквайте в другия ми канал Виктор BG Gaming, нали, дето е с картинка на BG Gaming. Там очаквайте днеска епизод на Angry Birds Star Wars и на Catch 2015 на PlayStation 3. Стеглянето завърши. Има проблеми с нещо си. Там не интересува нас. Инсталиране. Така. Minecraft Pocket Edition. Ето. На мен така ми излиза тук, че не пише Minecraft на картинката. На таблета ми. Така излиза. Иначе на телефона се излиза като нормално. Ей, сега ще се инсталира и ще натиснем отваряне. Ето, стискаме отваряне и играта се отваря. А сега снимам с recordable.mobi. Таблета ми е 10 инча цяло и едно. Големичък. Ще ми взимат и клавиатура към него. И тук може да се регистрирате в Xbox. Добре, ние не искаме. Цъкате Play. Ще ви покажа малко геймплей на играта. Аз започвам с Creative. Мен не ме бърка, защото съм на флат. И ще окръстим YouTube. Оп. Успях. YouTube. Така. Едно. YouTube едно ще бъде. Create World. И сега започвам да си строя. Чакай да си махна в кръгчето. И от тук си махате кръгчето. Както сте там, влизате тук и Split Control цъкате. Така. Така е по-добре.
Така. Какво друго да ви покажа в самата игра? В първи епизод направих как се инсталира Майнкрафт. И да, това ще бъде от мене. Ще се видим следващия път. Чао, чао!